Коя е най-добрата майонеза на пазара? Част 2. Дайте да разберем. Добро утро на всички, петък, 21 юни. Време е, както обикновено, да си зададем въпроса, кое е най-доброто в серията ни с майонезите. И след като миналия път излучихме за победител Краската, брат. Бат Краси! Но вие ни давахте изключително много предложения в коментарите. Време е да видим дали вашите избранници са готови да подбедят Бат Краси. Много добре, си спомням как някои от хората коментираха, че Хайнц е най-добрата майонеза, да, и така ни е липсвала класацията, но повярвайте, това не е случайно, тъй като днес Хайнц е на линия. Също така Хелманс била най-добрата, също така казаха, че за Краси била най-добрата, други казаха, че Краси въобще не е най-добрата. Да, за Краси имаше смесени мнения. Да, замете пролите, майонеза, ремия и така нататък. От метро, да, днес сме отишли до метро, не сме ремия. Не сме. Не. Така ли? Баджоро каза, че абсолютно всичко е намерил в Фантастико. Така ли? Да. Браво, което е интересно. Явно Фантастико са добре заредени. Така, както миналия път, обаче малко по-различно, защото не се издаваме този път. Бат Георги, просто Жорко, нашия верен режисьор, ни е приготвил всичките избранници за класацията тук пред нас на масата. Вижте колко добре ги намазвам. В това посока трябва да почнем да ги ядем, Жорка. Добре, това е добре. Ти не знаеш кое кое? Пак по една или само не. Едната? И разрежи я на две. Е, чак ще имаме рязане ли? Да. Не искам да дебелявам. Драги дами и господа, аз в момента спазвам една диета, която изключва всякакви бели храни, захар, въглехидрати и общо взето газирани напитки. И сега трябва да ям този хляб заради вас. Аз се жертвам, разбирате ли? Става с майонеза. Така. Жертваш се ти. Страшна жертва. Хората тук след цяло огладнели рано сутринта в метрото и те гледат как ядеш майонеза. Филик. Честно ви казвам, тази майонеза лека, ма нищо не усетих. И аз, защото виж, бат, Жоро, ни маже колко бог да прости тия сандвич. Ма ние на какво сме? Слагай го някъде, слагай го някъде да поставим основи. Между това имаше вкус на малко на бат краската. Давай, аз ще я режа през това. Да, това май беше бат краската. Да. Арма да е на първо място. Това беше бат краската. Да, и аз така помисля. Ето ти. Кво е това са? То умрял, ма. Гледай. Гледай. Служи си го към езика, между другото. Между да усетиш повече. Но това е по-гадно от това. Е, да. Със сигурност. Аз не знам дали това е бабка краската. Мен на това ми е за. Сега ще сложа на 5. Така, имайте предвид, че сблъскаме нарочно Краси, тъй като той е победител от миналият епизод. Така. И сега ще се бори с другите 5 претендента. Ай, зими. Така че е много важно да видим кой ще отпадне цялостно от класацията, тъй като има 5 места, там има обаче 6 майонези. Тук е интересно, виж, това е. Има леко вкус на нещо сладко. Да. Нещо сладнее. Не е такова лекичко. Това ми харесва. По-хубаво е от това, да. Слагам го тук. Що тук? Не ми идея знам. Направо на две. На две? Сигурен ли си в това решение? Хляба е много хубав. Мало жало. Ти тук не си да си пак неки... Ясно. Пълно зърнестите пъти. Това има леко киселина в него. Усещаш, това е като киселко. Да, ама... На четири го служи това. Ето, леко киселееш, това усети ли? Да. Много странно. Трябва сладнееше. Да. От тая киселееш. Да. Да. Това беше най... Така лекичка, че ли? Да. Така. Заповядайте, господин. Моя. Жоро... Ще има после преместване на местата. А, колко са бе? Те са 6, ние имаме 5 места. Това много киселее, бе, човек. Да. Това чак не ми харесва. Така. Отпада. За сега май ще отпада. Не, не е лошо. Ма много кисело. Просто е с повече характер. Повече характер има, нали? Като жена ти. Като жена. След 5 работен ден. 5 дневна работна седмица. Да. Това какво е? Не знам. Тук че ли има яйца? Подправка е, усещам някакво. Има при кимион, не. Кимион пътъл. Да, има подправка някаква странна. Сега имаме леко горчица. Но я ги измести всичките тия насам. Да, сега имаме с горчица, точно така. Така ли? Това май ще стои на последно място. Ама не е лошо, не е лошо. Не е лошо, ама не е мой. Ама не е точно майонеза. Добре, е, това е нашата класация, мисля, нали? Това беше най-вкусно. Това дето сладнееше, да. Сложихме на второ място. Това леко киселееше, май. Тази си беше добре. Да, всъщност. Добре, добре. Та някаква така... Странна. Странна. Тая беше с подправка, не. Тая беше с подправка. Да, тази с подправката. И тая беше... Много кисела. Тая беше най-силната. Да, тая беше с характера на жена. Добре, махаме под носа.
Бат Георги, време да ни изгледиш. С характера на жена. Така ли е? Въобще. Жена ти, нали знаеш, тя първо е сладка. Да. Първите години е сладка. После става леко... После се втасва. Почва киселе. И това на шестата година, този това е на шестото място. И после се оправдава, че червеното вино било по-хубо вече с нараздване. Да, да, да. Най, си мислите. Ама то са, вино ли е... Хлеб ли е? Зе е? Кво е? Не се знае. Плодове ли са такова? Давай ни сега, кой класирахме на първо място? Сега, кой класирахме на първо място? Пак ли бе? Вече си е победител! Бате, граци! Най-добрата ръбинска майонеза. Ми, бате, не знам сега. Виж сега, това може и да е тук години наред промиване на мозъка от родителите. Ние да, може вече. Майонеза, я ставя майонеза. Между другото, аз мога пак да си го кажа също като минал епизод. Много харесвам майонеза, всичко бих ял. Но това е... Вече я. Значи пак за втори път, бате Краси, този път е абсолютно без, наистина гарантираме ви хора, без да знаем, Жоро ни е намазал филиите ни, нямаме идея, дори ЕСА извади бурканчетата изпод неговото режисьорско... Бюро. Бунгало. Дай второ. От тайника. Да, от тайника. Кой искаш да ни кажеш цени ни? Да. Я ни кажи цени. Или дай бележката направо, дай ми при мен. Аз ще... Не, той ще ги казва. Кажи колко е. 200 грама... Краси струва 2 лева и 35 стотинки. За 200 грама получавате краси на 2,35. Давай следващото, не губим повече. Дай, време. На второ място, драми, дами и господа, класираме италианската... Калве. Калве. Какво калве? Калве какво? Не знам, обаче пише, че има ячи жълтък 5%, слънчогледово масло 70%. Бата, тука, чакай, че прочета. Колко е цената на калве? Ксантова гума. Какво е това, бе? Лоша работа. Това го има навсякъде, за сгъстяване, майче. Ксантова гума, да, за сгъстяване, да. Пише сгъстител. Добре, дай нататък, дай да го имаме. Тук не знам, не мога да вия да го има. Тука. Чакай тука, малко, кажи ми само цената. Калве струва 6 лева. 6 лева за 428 грама или 450 мл. Чудесно. И там ще сте на второ място. Къде няма, това е двойно повече. И двойно повече. И е за 6 лева. Което цената не е. Къде се гордо същата. Ми тя е, ми не е същата. По-скъпо е. Ремия, ето го това нещо, което... Между това за първо път го виждам. Само да кажа, че аз това никога не съм си го виждал. Ясно го бях виждал. Ремия, мисля, че беше френска майонеза. Ако правилно помня, тя е на 488 грама, 500 мл. Каква е цената? В коментарите един от нашите зрители каза, че ремята е много хубава. Горчица. Тална. Има и горчица в нея? Да. Я ми дай ножа само за малко. Ето. Защото аз искам сега да направя... И ти нямаш друг нож. Нямам пет сега. Дай ви, Жор, това. А цената? А цената е 5,50. 5,50. За тоя голям буркан ли, бе? То това е най-на оферта. Колко е? 488 грама. Колкото това, нали? 428 грама. Това буркан е доста по-голям. Дай ми татък. Само ще ти кажа, че разликата... Опитай това и опитай това. Ей? Не, не, опитай, опитай. В смисъл, само е така. Не, не, опитай. Не... Добре. Но тук имам вкусно яйце. Я опитай сега така. Леко бе, леко бе. Ще запушиш те артерия, бе, господине. Ма моля ти се. Много сладко, човек. Коя ти харесва повече? Тук има захар, може би. Много захар има в това. Значи, ако ядеш на филийка така размазана, но в по-голямо количество направо е... Лошо, царя лично нищете не ми харесва. Аре, не ти харесва. Не, не трябва да го има. Дай, Жор, да вие. Дай следващата, коя е? И тук има модифицирано нищете, квантово бомба. Само да ви кажа, господа коментатори, че до тук Хайнц... Ето, появи се на четвърто място. Сега, Хайнц, някаква гума видях веднага. Колко е цената? Тя абе, това прилича като буркан, се е едно на такова маска за коса, братле. 460 грама на 480 милилитра? Милимитра. Помня, Жорката само тук обърса все едно... Бата. Ти обиза ли го това? Добре, no. Да. А? Добре, да аз го нали и пробвах вече на това. Нима, ще смениме малко косаците, или? Много е хубаво. Яче жълтък. Не, не мисля, че ще смениме. Синапено семе. Тук горчицата се прави, дами, драги. Няме, да, от... Горчицата се прави основно от синапено семе. Тук има синапено семе, антиоксиданти, куркума, свободно отглеждани кокошки. В, явно във всичките от тук натам, значи при тия първите две ние казахме, че от, нищо не ни киселееш. От тук нататък явно във всичките има горчица. Рапично, да, виж, тук нямаш квантова гума, нямаш ни шесте. Цената? Което е много важно. Бате, ние класирахме като най-вкусна това, което е 100% пълно с такива неща. Ами тая, 20, е, тая в момента ми прави впечатление, защото беше намазано много малко на филийките. Тази е по-малко кисела от тази. Да. Така сме ги класирали вече.
Аз смятам, че това трябва да се свичне. На второ място ти отиде хайде. Да. Сигурен ли си? Да. Добре, дай ги промушим път. Да. Е, как не. Да, да, просто ние на филийката не успяхме да усетим. Цъкни малко тук. Малко! Това не е малко! Бакърджиев, моля ти се. Абе, нищо. Дълги години трябва да правим шоу. После Жоро. Юлия, моля ти се, не му давай така да гребе с лъжицата. Виж тук какво е натрапчиво. Ми да, по-натрапчиво, и двете са хуй, имаме смисъл. Да, но това е по-добро. Факта, че тук ги класираме хора по някакъв начин... Свободно гледани. Какво ги правят? Голен ги гората е после. И така бааа! Петела я гони по кошката, гони го и тя ви каме, дали не бяга много бързо, взема се спъна, а? Та, да, така вече съм... Отца го усетих повече сега. Давай, Жорче! Така, това, което исках аз да кажа и да вметна е, че независимо от това, какво ви казваме днес и това, че класираме по някакъв такъв начин нещата, най-важно е вие какво обичате да си хапвате вкъщи, кое най-много ви допада на вас. Имайте на предвид, че разликите са много малки тук между тия майонези. В смисъл, всички майонези са хубави и може би вече може да си направите от самия епизод сметка цена, качество или цена вкус, това, което ние се опитваме да направим. Защото в крайна сметка, каква каза, че е цената на хайнса? 8,69, близо 9 лева е бурканчето, като реално е 460 грама, 480 милилитра. Да, ако това, което е написано на етикета, е вярно, за хора за свободните които, кокошки, да. Верно ли го пише това? Да, пише го, ето го. Made with free range eggs. Да, не кокошки живеят в гората и едни габари ходят и събират яйца. Има нещо друго. Без добавени цветове и консерванти, не пише никъде, че има нищете, което е много важно. Като видите нищете в лютеница или в майонеза или въобще където видите царевичко нищете, дори в бира, не купувайте. Не купувайте, вие купувате царевица, основно. Добре, дай нататък, какво остана сега, Жоре? Пето и шесто място. Пето място за Маги! Ето това примерно аз като го видя никога не бих си го купил между другото. Пето място Маги? Маги, да. Така, цената на Маги каква е? Що смеш? 235 грама, тя е почти колкото малко повече от красото. 4 лева и 40. По-скъпа от красото. Двойно. 4,40 на 2,35. Така ли? 2,35 е? Краската бата е цена, качество... Магито нещо не. Я да я си хапна малко краската бата. Като че ли има горчица в нея, бе, я да видя. Много интересно се направи. Не е лош. Вкуса не е лошо, ама някакси... Даже малко и на бульона си ми бие, бе, човек. Някакво такова настрано. Масло, сълчоглед 86, яйче, жълтък 6. Хора, говорете ми какво пишете. Ето, оцет горчица. Те са го сложили, то се усеща. Горчица. Семена, това, виж, синапени семена. Не, във всички. Явно това, в краската е, няма само. И в краската какво има? Гума. Сълчоглед, оле, един човек не беше написал между коментарите. Те само етата са ги написали да не знаем какво е. Дай, Жорка. 15 000 и тук си има гуми. Трябва да купиш 5 пакетчета да мога продължи от съдържание. Значи установихме, дай последната вин, която извън класацията, която няма да влезе в топ 5, защото... Кво е това? Това е една от най-хубавите мрези. Да, бе. Да, я да пром. Базикаш си се, бе. Ми да проме така. Чакай, ще покажа. Бега, френската. Лесиор майонез. Лесиор майонез. Това е най-хубавата майонеза. И... Обаче виж какво пише. Nutri-Score ма от А до Е, Д, Е, Б, С, Д и Nutri-Score. Така, тук имате Франция, имате жълтък от пресни яйца, 69%, то е едно и също отношението на пишет олио. Свободно глежени кокошки. Айде, стига свободни кокошки, така, бе, къде ги видеха, бе? Не знам, били са свободни, били са заключени. Сино ги гонят по полето. Лутеин екстракт от паприка. Стой са малко, частнат на тези филийки. Ей, кой ги пише тията по тия опаковки? Ако ми покажете какво означава свободно отгледани кокошки, де такова да им такова това? Свободно отгледани кокошки. Оцет и риба. Мерим. Само ми кажи, правилно ли го усещам? Между другото, да, мирише на риба, знаеш, че аз имам непоносимост към тази. Направо ти казвам все едно от консервата, това къде го... Къде правихме толкова епизоди, гледайте ни старите... мирише гадно, бе, брат. Гледайте ни старите епизоди, един от много първите епизоди. Там правиме на едни много интересни, тук ще видите може би епизода, ако Жоро го сложи, разбира се. Правиме такива смутита с най-гадните рецепти, там има много риба, Боби като види риба и плюе в кофата, то е страшно. То ми е страшно. Страшно е направо, ужас. Да, я си правя имаме такива епизоди с храна. Какво не? Не ти харесва, искаш ли я? Искаш ли я? Искаш ли я проши? Промениш ли? Проши. Проши. Но имаш право да говориш на микрофона, не се имаш, да, имаш на микрофон, че пътя. Ето, да, включи микрофона и опити. Заповядай, дай му ножа. Искаме ти да си ядеш твоето мнение отзад, защо така, ние ли го усещаме само така, или всъщност е така. Ами жега, бе, какво става, това стои? Еми има едни лампи такива, лято, хората жегват. Остра, какво? Кажи мнение на микрофон. Абе, леко кисела.
Да. Леко не, направо си беше... Мен ми бие се едно много оцет кисело и се едно някакъв дъх налеко на риба, не знам. Не ми мериш хубаво, брат. Ето това ми мериш хубаво. Значи, това за нас е мония онзи познат български вкус, който явно най-много ни харесва. А второ място е, така да кажем, възможно най-скъпата майонеза на пазара, която всъщност е и най... Абе, кажи цена на тази, да ти викаш най-добра. Да, колко е цената? Колко е цената, Антониш? Не ми го дай бъкънчето. Това е Люжи от Бекли. Така, най-здравословна? 4 лева. 4 лева за колко е грамажа? 200 грама сигурно. Малко бъкънче изглежда. 235. 235 грама. Господин Стефанов, както обикновено, проведе един бърз телефонен разговор. Те, ако не те потърсят по време на снимки. Ама е интересно, че ме търсят по друго време сега. Ами да, малко по принцип късно... по това време те звъни моят телефон. Добре. Кажи, каква е цена? Цената е 4. 4 лева. И? За колко грама? 235. 235 грама за 4 лева. Абсурд. Значи, явно остава така. Българското е най-добро. Това също е много американо, хубаво. Американо. Да, ако е вярно това, че е здравословно и няма ни шестете такива неща, окей. Това с кокошките за мен не е вярно. Ако някой може да ми обясни в коментарите отдолу какво означава свободно отгледане кокошки. Сигурно да не са на гъчкания така на мас, както са в Китай или къде ги снимат. То не е само в Китай, то навсякъде по заводите са блъскани. Нали има подово отглеждане, нали има клетъчно отглеждане, нали има клетъчното са на гъчкани заедно. Подовото добре, в един просто... хангар пак са набити една от друга. Усти хората, значи хората ни обяснят от това в коментар. Аз ако не си го взема Чичо Ванчо там от село да ми даде за 7,50 кората. Пет яйца, сега ще издаде яйцата от майка ми, дед ми ги донесе. Добре. Така. Благодарим, че бяхте с нас. Това е нашата класация. Както казахме, разликите са малки, но ценово и вкусово може да си направите сами сметка, кое за вас е най... правилния избор в магазина. Ние ви казваме, че се доверяваме на българската майонеза Краси, без те да са спонсорирали днешното видео по какъвто и да било начин. Така, ай, че... вярваме, че тук нататък няма и да го направят. Да. Тъй като вече ние... два пъти, а то няма с какво да сравняваме. То няма с какво да сравняваме, няма и какво друго да стане. Ние вече ги промотирахме жестоко. Сте пробвам да се срещаме по-рано за такива неща. Може да. По-никой да ви изкараме. Може. Много сме зле. Добре. Да. Хайнц, бла-бла-бла. Тия според мен си струват цена, качество, парите, тия двете. Хубави са. Да. Наистина са добри. По-голяма опаковка, стъклено бурканче, хубава е майонезата и така нататък. Това децика, нали... Да. Магито няма да го коментирам. Не, остава там на дъното. Йо, бути, не изпадне, не се чупи. Но не го чупи наистина. Добре, благодаря ви, че бяхте с нас. Гледайте ни следващата седмица за едно по-смигнато, по-дърно утрото и така всеки петък и понеделник до края на света. Яжте майонеза и бъдете щастливи. Благодаря ви, че бяхте с нас. И дебели щастливци. Чао. Щастливи дебелаци. Чао. Айде.